Дами и господа, днес играем Агарио. Както в предишните клипове казвах, тази игра ще я използвам, когато ще съобщавам. И искам да съобща, че вместо на PlayStation 3 ще снимам на Xbox 360. Да, надявам се да не се ядосвате за това. Просто изникна възможност. И сега, скоро, до който трябва да стигнем в Агарио, ще бъде... колко ли да бъде? 5. Не, много е такова малко. 10. Хайде, да мине. Трябва да стигнем до 10. До 10. И ще спрем клипа. Не забравяйте, трябва да се абонирате и да харесате клипа. Не, че го правя за пари, даже не съм правил и договор. Просто, ако ви харесва какво ще правя и на какво ще снимам и искате така да гледате, а не се да пишете канала, може да се абонирате. И само да кажа, че това оцеляването с Warrior 961 няма да спре, просто в момента нямам подходящото време, понеже все съм на такова на лятно училище по френски и да. Просто няма да казвам, че спирам да снимам, понеже качвам по-малко клипове, но просто така се случи. Охо-хо-хо-хо-хо. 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 Ойо, поньо, поньо. Добре, дами и господа, стигнахме до 11-то място. Едно залче не ни остана да стигнем до 10-то. Нямахме избор. Ара сега още един опит. На видеото може и да съм бил на 10-то, но да не съм забелязал. Просто да се изместил скоро, но... Аре, още един път ще опитаме. Само да видим колко време е клипа. 2 минути. 2 минути. Вау. Добре, 2 минути. Вой. Лагна. Сървъра лагна. Да не мислите, че е от телефона, който снимам. Ако в Minecraft видеото такова има малко лаг, знаете, че това не знам от какво е, просто така стана. Така, 57 място. Още много имаме. Бой, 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 бой. Ой, ой, ой. Така, взимаме кръгчета. Кръгчета, бъкчета. И ядем бъгове. И... не знам за какво да говоря. Просто сега се опитваме да стигнем до 10-то място. Друго няма да правим. И да не забравяме, че това пещерното оцеляване ще има така малко промени, понеже аз го игра и когато не снимам, понеже няма какво друго да игра. Аз точно за това преди казах, че се чудех дали да качвам клипове на този сервер, на този свят, понеже такова го използвам за лична игра. Не за клипове, ама просто изникна възможност, реших да я използвам и тя тук там се получи, обаче още не сме сигурни
дали ще ви харесват клиповете. Просто не знам. Малко беше объркано. Дами и господа, бяха ни приклещили въгъла. Чудно защо не ни изядоха. На. Шакал табалки. Чакай, чалки. Чакай, чалки. Чакай. Добре, малко трудно ще стигнем до 10-то място. Я да видя колко време е клипа. 5 минути. Добре. Имаме още време, докато го спрем. Просто не знам. Ой. Опа, Доджи. Аре, сега и то трябва да влезне в стомаха. Или пък ето този приятел, ето тук. Няма да влиза в нечия друг стомах, ще влезне в моя. Защото така искам. Оп. Тук има някакъв. Тук има някакъв, който не знам как се играе играта. Упс, люпс. Тия горе ще го изядат, но мен не, защото не съм гуд. Оп, още един. Оу. Да, ела бе. Кучец. Опчиля. Яждам те лека по лека. Фак. Дами и господа, ние сме в ъгъла. Буквално в ъгъла. Яхме. Сериозно ли? Нямаме изход. Изядахме, защото този ни помогна. Дайте и ние ще му дадем малко. Това ще значи, че сме тим. Thank you. Всъщност му дадахме прекалено много. Save me. Save. Дали той ще ни даде още? Защото сме много, ама много буквалния смисъл малки. Та батерия много бързо пада. Дай малко бе. То няма ли да даде бе? Аре дай. Нещо трябва да дадеш. Аз ти дадох половината мен. Уоу. Яйц. Аре дай бе. Аре бе. Ома фък. Ой. Добре, дами и господа, този клип беше фейл. Я да видим колко време. 9 минути. Колкото да ни убият. А сега то ще го намеря и ще го отрепа. Бахтим гадняра, бе, аз му дадох целия мене, а той нищо не даде. Да, на уния. Не, грешня. Стига, бе. Само нас ли знаят да убиват, бе? И само нас искат.
Никой друг. Той тук значи он е наблизко някъде. Он е циганин, който нищо не даде. Защото беше стиснат. Стиснат дядка. И сега не знаем къде е. Питаха се да не убият. Сигурно ще успеят. Бах ти лага! Защо лагва играта? Сега, естествено всички нас ще искат да убият. Що пък? Дами и господа, не разбирам защо всеки иска само нас да убие. Гледам всички има по-големи от мене, те тръгват баш мене. И сено някой иска само мен да яде. Не е хубаво. Ох, не мене. Дами и господа, нямам думи просто. Тази игра колко е рейчваща. Какво да стора, че ми лагва? Пак се опитаха мене. Пак. Стига бе хора, защо се мене искате да убиете? Ето отново мене. Отново мене. Само мене искат да убият. Какво съм изтарил, бе? Равни сме, бе. Може не сме равни. Чакай. Бум! Надоле. Уоу, wait. Този не ме изяде. Ама сега ще ме изядат. Не. За малко. Макс. Като лудия Макс. Изядохме един. И този го изядохме. 38 место. И пък Турция. По-полека. Това ми се даде. Добре. Турция. Лопсаля. Какво ти стана, бе, Турция? Какво ти стана, бе? Упси. Опа, 22 место. Но. Отново го изядохме. 21 место. Този дали можем да го изядем? Явно да, можем. Не! Изядоха ни отново. Защо искат само нас да ядат? Не разбирам. Това ще бъде клипа. Надявам се да ви е харесал. И чао!